Ако ще кандидатстваш медицина и се чудиш как се живее в общежитие, това видео е за теб. Здравейте, бъдещи кандидат студенти, аз съм Иванина и от тази година вече съм част от пиар екипа на АСМБ София, тепърва още първи курс и новобранец в медицината. За нас е удоволствие да ви покажем как да стигнете до общежитията, как изглеждате и да ви дадем малко tips and tricks, като едни новодошли и прясно изпитали тази положителна емоция. Ще започна с това, че блоковете на Медицински университет София повечето са или в ремонт, или вече са реновирани и обновени. Те са в двата квартала на София, ЖК Лозенец и ЖК Студентски град, като ако за тези, които за първи път ги чуват, ЖК Лозенец се намира в близост до центъра и много лесно и бързо може да стигнем до университета, като хванем метро, линия 3, която е зелената линия, и слезем на Медицински университет София, като хванем улица Прага и излизаме точно на медицински факултет. А тези, които са настанени в Студентски град, за тях транспорта е малко по-неудобен, поради това, че само автобуси или автобуси метро. Имаме два варианта, като основната спирка, на която всички студенти чакат сутрин, е спортна зала Христо Ботев. Хващаме 9-4. Това е автобуса, който най-често идва, той е по-често по разписание, на около 5-6 минути, по-лесен е 280 е другият автобус, който е изключително претъпкан в по-голямата част от случаите, понеже той отива към Софийския университет и минава през Техническия УНСС и други важни университети. Ако сте хванали 9-4, се озовавате на спирка хотел Хилтън. Слизаме на тази спирка, тя е точно срещу НДК, пеша, на около 5-6 минути, зависимост от вашето темпо, достигаме до медицински факултет. Ако обаче в тези зимни месеци навън е студено, заледено, вали, не искате да ходите, има и друг начин. Продължаваме още една спирка напред, слизаме на улица 6 септември, оттам пресичаме, сменяме линията, хващаме автобус 7-2, която директно ни отвежда пред входа на медицински факултет. Ако сме хванали 280, има няколко варианта. Първият от тях, който лично аз използвам най-често, за да стигна по-бързо до университета, е това да сляза на площад Орлов мост, където се пресичат линии на метро. Оттам хващам линия 3, зелената линия, и се озовавам на медицински факултет отново. Това е много по-бързо. Като един съвет за бъдещите кандидат студенти, още когато получат своите книжки, да отидат в някоя от метрата. Има бюра, където да изкарат своите месечни или годишни карти. Много по-удобно е и се правят проверки. На мен почти всеки ден ми се случва, когато вляза в автобус, метро, особено автобуси, да ме проверят за карта. Глобите са солени и нямате нужда от такава емоция да бъдете свалени на дадена спирка и да не може да стигнете на време за университет. Университета не е като училището, то е малко по-свободно и разчита на вас да сте коректни към него. Т.е. ако закъснеете, проблема е ваш, защото вие сте изтървали важна част от лекцията или от упражнението. Асистентите или професорите, доцентите, които ви водят, са изключително разбрани, влизат в ситуация, разбират ви, особено първите седмици, докато всички се сплотите, намерите си приятели, намерите кой автобус, кога да хванете, ориентирате се горе-долу колко време ви отнема да достигнете до медицински факултет. Аз предимно пътувам с 9-4, където ми е много по-удобно, много по-бързо да стигам. 280, както вече споменах, е много хора има вътре, много е наблъскано, следователно не ви го препоръчвам в сутрините, когато бързате и сте напрегнати. С 9-4 предимно стигам за около 40-45 минути, което означава да тръгнете около час и половина преди деня или преди часа, в който ви искат. Тоест, вие трябва да тръгнете час и половина преди часа, в който трябва да сте там, за да може да сте на време и да не се притеснявате. Ако сте с 280, отново бих ви препоръчала час и половина, малко по-рано ще сте там, ще може да минете през кафето, да си вземете нещо за хапване, да се видите с приятели и колеги и след това да влезете на съответната лекция и упражнение. Обсъдихме местоположението, обсъдихме транспорта. Идва момента да разгледаме и най-интересната част – блоковете. Започваме с 11 блок. Той се намира в центъра на Студентски град, точно срещу студентска поликлиника. Местоположението му е изключително удобно, понеже той точно е на гърба на всички фастфуд заведения, които са там. Имаме дюнери, пици, също така ресторанти,
В близост е и до студентския стол, който е 33 на клуб 33. Той се намира зад на гърба на блока, в близост е. Намира се и до нощните заведения, като това в никакъв случай не трябва да ви притеснява. Блока е изолиран, не се чува нищо от нощните заведения, няма пречене. Блок се намира и срещу музикалния блок. Там може, ако гледате към него следователно, да чуете как те разгряват, пеят или свирят на дадените инструменти, но всичко е в рамките на нормалното. Не се вдигат купони, подписваме правилник, който ще обсъдим малко по-късно, затова да не вдигаме шум след 22 часа. Никой не си позволява или има много редки такива случаи, като блока е предупреден в самата група на блока. Друго, което искам да кажа е, че чистотата е на много високо ниво. Аз лично, когато отидох, си мислех, че ще попадна в някакъв ужас, ще има хлебарки и такива неща. Няма нищо такова. Изобщо даже всяка седмица се пръска или почти всяка. Има 2 асансьора във всеки един от блоковете. Единственият проблем на блока е, че няма читалня, в която да съберете с вашите приятели или колеги, да обсъдите някакъв въпрос, проект в бъдеще, който ще ви бъде даван, но е изключително близко. За пране, което много въпроси възникват и относно това, срещу блока имаме копирен център, в който по всяко едно време може да отидете да си принтирате нещо, да копирате цветно или черно-бяло. Също така до него се намира и перално. Пералното е изключително евтино, една торба перално, 4 кг трябва да е най-много торбата, като съответно някои имат и везнички, с които си ги мерят. Дава се на жената там, става в рамките на деня, сумата е изключително ниска за това, дрехите ви са сгънати, опрани, подредени. Също така, ако имате нещо скъсано, жената може да ви го зашие срещу допълнително заплащане и изключително хигиенично. За сега никой няма никакви проблеми. Също много важно нещо е през зимния сезон как се отопляваме. Отопляваме се на централно парно. Има централно парно, то е доста силно. В стаите се седи по къси ръкави, следователно няма никакъв проблем с отоплението. А в периода, когато преди да се пусне парното, си отопляваме с печки, които са не много хубаво вкарани в блока. Не е хубаво да имате печки, но в зимния сезон е голямо спасение. Централна топла вода, това е голяма привилегия, може да се къпете колкото искате, особено за някои момичета, това е много важно. Централната топла вода никога няма да свърши, може да седите в под душа колкото време искате, това също е привилегия на общежитията. Блока изцяло е отоплен, коридорите също са топли, навсякъде е много добре почистено, също така за пушачите има тераси, които отново се почистват. Сега ще разгледаме и 2 стаи, като първата от тях е без тераса. Двете стаи са коренно различни, понеже едната е доста по-малка от другата, понеже преди това тя е била читалня, която е разделена на 3 по-малки стаи. Влизаме в банята, си имаме абсолютно всичко нужно, като това, което виждате, е направено от студентите, живеещи в тази стая. Като влезете в стаята, получавате едно бюро, един гардероб и едно легло. Като аз това, което лично получих, беше под всякаква критика, не можеше да се... Гардероба беше счупен, което се дължеше на това, че предишните хора, които са живели в тази стая, не са пазили стаята. И следователно се наложи аз да си закупя гардероб. Също така се наложи да си закупя легло с нов матрак, като това е абсолютно по желание ваше. Имам много приятели, познати, които просто решиха да сменят матрака и да решат този проблем с леглото. Бюрата на повечето стаи са много запазени. Гледката е към отсрещният блок, изключително топло е, много уютно. Наложи се лек козметичен ремонт на стените. Това също трябва да бъдете подготвени. За родителите го споменавам. Възможно е да се наложи лек козметичен ремонт, ако мазилката е отпадала или има много мухъл. В банята, поне в моята стая, имаше много мухъл, която беше премахната, напръскана и пребоядисано. Това отнема около 1 седмица с бавно темпо. Така че, когато ви настанят, е хубаво първоначално да огледате стаята и след това да заключите какво ще сменяте и какво не. В никакъв случай не купувайте неща предварително, защото може в стаята да ги има.
хладилници не ви се предоставят, микроволнови печки, мултикукъри, ерфрайери, това са напълно позволени неща, но вие трябва да си ги донесете. Може и да се донесете тостери, нутрибулети, ако обичате да пиете смутита, сокове, абсолютно е разрешено. Единственото нещо, което не може да си донесете е печка, котлони или тези неща, които дърпват повече електроенергия. В моята стая е сменено и осветлението, понеже стаята беше по-тъмна, по-мрачна и решихме с моята съквартирантка да сменим и да оправим лампите. Това беше абсолютно наше решение. Другата стая, която сега ще ви покажем, е с тераса. По това се различава от предишната стая, която показахме. Тя е по-голяма, по-обширна, но и найма е малко по-висок. Вече в евро не мога да кажа с точност колко евра е, но помня, че долната стая, която ви показахме, тя се намира на третият етаж. Тя мисля, че беше с наем 93 лева, а тази, която ви показваме сега, заради терасата е 99 или 95, ще ви изложа. В евро не мога да кажа с точност колко ще се преобразува, като това е вашият месечен наем. Трябва да го плащате всеки месец, до 15 число плаща се единствено и само с карта или по банков превод, като има дадени характеристики, които трябва да напишете на банкови превод, за да може той да ви се признае и домакина на блока да види и да отчете вашето плащане. Съквартирантите са изключително позитивно настроени, поне повечето искат да ви помогнат, така че възползвайте се от тяхната помощ. Те доста са направили и тези стаята, така че може да влезете в една стая, която да ви бъде напълно оборудвана с всичко необходимо и от вас да не се изисква нищо, освен да нанесете вашите вещи. От към вещи също нямате проблем, може да донесете колкото искате, няма ограничение. Също така на входа на блока имаме охрана, която седи, имаме съответните пропуски, с които се допускат. Ако искате някой външен да донесете в блока, просто казвате на охраната да запише неговото име, в коя стая се качва и след това просто на излизане той трябва да се подпише, че е излязал от блока. Това е също много важно. Родители се допускат без никакъв проблем, те могат да ви помагат да се нанасяте, могат да дойдат с вас, да разгледат стаята, да преценят от какво има нужда. Това е всичко за 11 блок. Преминаваме към следващия блок, който е 25 блок. Той е с изключително добро отново местоположение. Намира се близо до спирката на спортна зала Христо Ботев, като той се намира на паркинга на спортна зала Христо Ботев. Има повече място за паркиране, особено ако сте с кола, понеже може да се възползвате от този паркинг, докато в 11 блок малко по-трудно се случва паркирането, изисква повече време обикаляне, понеже няма собствен паркинг и колите основно паркират зад блока, пред блока и става малко запушване на колите. Това трябва да го знаете, за да може, ако някой ви запуши, принципно се оставя телефонни номера, звъните и веднага автомобилите се отпушват. На партерния етаж на 25 блок е интересното, че има хранителен магазин, фризьорски салон. Също около него са разположени едни от най-атрактивните заведения на Студентски град. Повечето блокове са с хубави стаи, на нас все пак там живеят бъдещи медици и се пази абсолютно всичко. 40Б блок, той е малко по-стар, но там се намира като централата на СОСБОС или това е от организацията, която отговаря по нанасянето в общежитията. Ако имате някакъв проблем, там подавате заявленията или не харесате вашия съквартирант, дали искате да напуснете общежитието или искате да се преместите в друга стая, която знаете, че е свободна. 40 блок е вашето място. Отивате, подавате вашите документи там и всичко се поправя много бързо. Всеки месец има съвет, в който тези въпроси се обсъждат и се преценява дали да се вземе решение да се преместите или не. Относно документите, които ви трябват само и единствено снимки. Домакинът на всеки блок или управителя ви дава всички документи. Те са примерни, тези, които са посочени там, попълвате ги по абсолютно същия начин, като посочвате вашите имена, ЕГН и други лични данни. Отивате при домакина в дадения час, ден, защото записването става в даден ден и даден час. Подавате тези документи при нея, тя ви записва.
казва ви в кой номер стая сте разпределена, ако не сте видели от класирането. И оттам нататък вече сте част от това взаимно семейство, което сме във всеки блок. Мога да кажа, че много си помагаме, много се крепим, всички са на лице да ви помагат, да ви подкрепят. Ако имате нужда от нещо, винаги може да намерите приятел, който да ви подкрепи, да ви даде едно рамо, да ви каже спокойно, особено от горните курсове. Те са много добри и мили спрямо нас. Как става подаването за общежитията? Това е другият задаван въпрос. Подаването за общежитията става след като сте се класирали и сте отишли да се запишете. Даден ви е вече факултетен номер, след вашият факултетен номер БАЛ, имена, ЕГН и това дали сте пушач или не пушач. Ще видите една онлайн регистрационна форма, която трябва да попълните с тези неща и оттам нататък класирането става по БАЛ, като има места за всички, няма проблеми, всички са настанени, които имат желание, няма дефицит на местата, въпреки че това доста често се чува. В блока всички се поздравяваме, дали се познаваме или не. Това е от нас. Много благодарим за вниманието. Благодарим ви, че отделихте толкова време да ни чуете какво искаме да ви кажем. За нас е удоволствие и чест да ви представим общежитията и колко са хубавите и колко е интересен живота в тях и в студентски град, като всичко е много забавно. Винаги има нещо, което се случва, винаги има кой да ви помогне, кой да ви защити и се създават много контакти. Заради това един приятелски съвет. Препоръчвам ви да се запишете в общежития. Много е хубаво, много е полезно за вас, за социалното ви комуникиране с хората, така че ще ви очакваме. Довиждане!